защото някой, когато лично на тебе ти говори и е много близко до теб и е много интимно, ти чуваш гласа му много близо до себе си, а не в банята. Нали, не го чуваш далеч. И това моментално променя всичко. Миксираш на много известни имена от българската поп и рок сцена. Или само поп сцена, да кажем. То е поп. Всичко е поп вече. Да, то, така не че е популярна музика. Рока е част от попа. Така да, че, да. Но как стана това израстване? Защото едва ли има човек, който се занимава с музика, който да не е бил, смисъл от имената, известните имена, който да не е бил твой клиент. Аз се спомням Ицо Хазарта, когато идва, ти си му миксирал с Абсурд, нали? Любо Киров, Миро, Графа, със сигурност ще изпусна някой. Белослава, има ли Криско, Гери Никол, мисля, че... Как стана така? В един момент всички искат при теб, или не? Ами... До някъде беше... Умишлено. Мисля, пробвах се да работя до всичко, до което се докопам. Умишлено. Просто умишлено, защото музиката ми е интересна. И в един момент, като бях изпълнител, беше едножанрово, рап изпълнител, супер скучно ме стана и супер такова окей, добре, вече не ми е интересно. Мисля, въобще не ми е интересно. Такова едножанрово, едно и също, едно и също, едно и също. Макар, че нали, когато аз започвах и имаше рап, беше най-освободената музика жанрово, защото те си позволяваха да семплират и да ползват звуци от рок песни, заедно с семпли от джаз музика. И в общи линии ме запозна с страшно много музика и такова едностилистичността ми беше нещо скучно, много скучно. Такова е... Окей. И прено рок музиката, всъщност, ако трябва да съм честен, рок музиката поради тази причина ми беше супер скучно, защото беше само едно и също нещо. Барабани, китари и това е. И това е. И... Окей. И докато почнах да работя, понеже общувах с Димо и познавах супер много музиканти, покрай тях се запознах, и всички различни музиканти се имаха нужда от някой нещо да смесва. И аз бях, дай да видим. Хем ще се науча, хем допер с нов жанр музика. И малко или много се запознах с нуждите на всеки стил и жанр. И в един момент си мислех, окей, това ако ще ми бъде професия, ако аз миксирам един жанр музика, в общи линии се ограничавам страшно много. Аз смесвам само хикс, а всичко останало кого правим. Като аз слушам всякакъв тип музика. И бях такъв, окей, сега ще се пробвам да смесвам на задоволително ниво всичко, до което мога да се докопам. Някои неща ще бъдат... няма да искам пари, ще бъдат без пари, за да мога да се науча, просто само и само да се докопам до тези материали, за да науча особеностите на тези жанрове, спецификата, да се запозная с други хора, други потребности. И лека по лека така се случи. Така се случи, че всеки почна да ме търси. Явно съм се справил добре, може би, не знам, но явно, при положение, че ми се обаждаха и да смесвам и то се стана такова и виж, тя и музиката се промени така, че всички жанрови се сляха и вече всичко е поп. В най-общия аспект всичко е поп музика и всеки един стил музика има елементи от друг стил музика и е такова едно хубаво цяло нещо, а не стереотипи и стандартни такива клиширани малки нишови неща. И е много по-интересно за слушане за различни хора. И имаше момент на умишленост и целенасоченост от моя страна да се случи това нещо, но предполагам просто, защото бях такъв, имах нужда да смесвам различни работи и взимах различни проекти и се научих да го правя. Все пак отиваш при един артист и казваш, дари ти миксирам безплатно. Това не може да продължи вечно. И другото, аз ако отида или Хикс отива при
да речем Любо Киров. И кажа, пиш, дайте, дай да пробвам да миксираме напис. Нали няма да се съгласи? Няма как... Нали разбираш, отношение... Чакай сега, кой си ти, че да... Нямаше ли го това? Това нямаше ли го в началото? Да. В момента, може би, ще е по-трудно. В момента ще е по-трудно. Тогава беше лесно, защото първо... Първо аз работех с Димо и всички знаеха това нещо, всички знаеха Димо Пив. Второ, имаше един клуб, който се казваше Backstage, в който цялата музикална индустрия в България се събираше там и свириха, и пееха, и танцуваха, и просто беше една общност, която всичко се случваше в Backstage. И всички се познавахме и всички знаехме кой къв е, какво прави, що прави, и то беше. И се от разговори, от тук, от там, тук една песен. Дай да пробваме, дай да видим. Ей, такова беше. Е такъв кръг беше. И пробваш и да, става, да, не става. Ако в момента искаш, примерно ти, лесно е да се представиш пред който и да било. Едно кратко портфолио, неща, които си вършил. Убеден съм, че всеки един човек ще обърне внимание. Който ще да е. Дали ще бъдеш наед, дали ще бъде на вид на... Окей, чакай да пробвам. Според мен зависи от представянето на портфолиото ти и от, нали, самия човек, колко е разкрепостен. Но си мисля, че е възможно, чисто за проба, ако представиш портфолио някъде пред някого, особено в България, защото България е малка среда и реално ти можеш да достигнеш директно до хората, които наистина взимат решение, да им се представиш, да кажеш, здрасти, аз съм Добрин. Правя това. Ето ти портфолио. Искаш ли да чуеш мои неща, които съм правил? И примерно той да каже да, и тогава да възникне въпроса, би ли желал да ми пратиш нещо, да пробвам, да смеся, да ти запиша китари, примерно, или просто знай, че съм на среща и с удоволствие бил го направил. Никой не бил отказал на такава, стига да няма такова вмешателство и да бъде на всяка цена. Мисля си, че всеки ще обърне внимание и ще подходи и според ситуацията би реагирал. Съм убеден, че ще дойде и момент, в който ще има и положително... Окей, вече, да пробвам. Аз имах предвид учениците, нали, които решат да се занимават с музика и в един момент казват, дай да правят това, което май правят. Как да процедират, нали? От тази гледна точка. Локални групи, приятели, познати, за да се научат и да натрупат опит, да натрупат достатъчно количество опит. Най-лесното е с приятели, с личните банди, с приятели, дай да запиша, дай да смеся, дай да направя това, дай да го направим заедно, и така заедно ще се научат. И така ще натрупат материал, който имат за представяне. Мисъл за представяне пред някого. След което могат спокойно да се представят пред който и да било. Друг вариант е онлайн. Аз извършвам тази услуга, дали без пари, дали за малко пари в началото, да присъстват онлайн и да предлагат това нещо, но според мен най-вече трябва да имат достатъчно количество свършена работа зад гърба си, защото това е нещото, това е размена, това е валутата. Мисъл, аз ако честно при мен дойде някой и каже, окей, може ли да смеся твоите неща, или примерно 5 човека, ще изберат, най-вероятно ще изберат този, който е свършил най-много работа. Защото най-вероятно би имал, нали, просто отдадеността му ще бъде такова показателно за мен, че този човек наистина е положил труд и се развива сравнение. Ако някой ми покаже 2 песни, нали, и ми изкочи с оправдание, ама даре, ама защото тук то продукцията, ама тъга дъга, и някой, който ми покаже 30 песни, независимо в какво състояние са, аз ще избера този с 30 песни, защото този човек просто е работил. И го виждам, че е ударен, окей, и при него ще случат нещата, и съм склонен, нали, в този момент, а в някакъв момент, ако имам нужда, съм склонен да пробвам. А би ли отказал работа? В смисъл, идва дарен изпълнител и ти казваш, нали, много съм зает, сега не мога да го направя, ела следващия месец, ма следващия пак се зает. Нали, или пък... Умислено да откажа. Но ако наистина няма шанс да се вместим в нужните срокове, защото има такива проекти, в момента на мен графика ми е 2 седмици напред, в общи линии
ако примерно сега ми се обадиш, ще мога да ти го направя, със сигурност ще мога да ти го направя след Великден, примерно. Седмицата тази, която дойде, няма да мога да го направя, защото имам неща да върша. И ако на тебе ти е примерно за утре или за след 3 дена и аз нямам как да разместя нещата, просто няма как да се случи. Мисля, наистина няма как да се случи. Но гледам да не отказвам работа, гледам да помагам доколкото... Не толкова колкото заради това аз да съм зает, да имам пари и егото ми и там и да, просто опитвам да помагам на всички, доколкото ми е възможно. И да, има и финансови аспекти, има и нали, удовлетворението, но гледам да не отказвам работа, но ако наистина не можем да се справим... А сега малко неудобни въпроси. Как се държат звездите, нали? Като кажем звезди, знаем и тези, които са по екрана. Те идват при тебе. Много от тях са били и наши гости, но ти си някакси по-близък. Има ли такива, които казват, ама сега тук с големи претенции, с това? Ами, окей, добре. Има два вида взаимоотношения. Един е взаимоотношението с хората, с които се познаваме от 2003 година. Примерно от, нали, откъд съм в София, примерно с Любо връзката ми е... Любо е имал ключ за вкъща, аз съм имал ключ за в тях. Мисля, нали, връзката ни, ние сме приятели. Ние с една огромна част, примерно на хората, които са на моята възраст, ние сме приятели. И взаимоотношенията ни са приятелски и да, окей, има отстояване и някакъв вид, нали, накланяне на везни към едната и другата страна, но всъщност ние сме се приятели и разговор е такъв приятелски. Има други, които са сегашните, нали, сега появяващите се звезди, които пък по-голяма част от тях знаят кой съм от тук и от там и има едно такова ниво на уважение взаимно. Нали, те подхождат малко, окей, това е той, той е бачкал това, има достатъчно количество опит, хубаво е да му се доверя, но нали, има и хора, които смятат, че те знаят всичко. И каквото кажат те, това е. Аз съм на този етап от живота си, което ако е такава ситуацията и е его, нали, ще звездеем, окей, звездей, няма проблем. Аз нямам проблем с това. Кажи какво да направя, ще го направя. Бъди звездата, така или иначе, нали, твоето име ще пише отпред на продукта. Реално ти ще го отнесеш всичкото. Никой няма прочете кой го е смесвал, кой е свирал на китарата и хората си кажат каквото и да било. Нали? И просто го оставам. Другото, което е, опитвам се да разбирам зад всички неща, които ми се казва, какво всъщност стои. Защото никога не е личностно. Никога не е ти не ставаш. Защото аз ако не ставах, те нямаше ми се обадят. Никога не е такова. Винаги има някакъв, може би има неумението да бъде казано точно това, което е проблемното или притеснителното и е казано по някакъв друг начин, но никога не е такова, каквото изглежда. Никога не е. Непременно с Гафа имахме, не с Гафа, с Любо имахме за тази песен. Знам. Да, знам беше... Любо ми разказваше как иска... гласа му да има ефект, все едно е в гора. И аз му казвам, Любо, в гората няма ревърб, няма ефект. В планината има, в гората няма. И той ми обясняваше, не, трябва да е такова, и аз пробвам едно, не става, не е това, пробвам друго, не е това, и такъв. Почна момента на изнервене. Нали, в който на него нещо му звучи в главата, което обаче той не може да го изкаже. И аз се опитвам да отгадна и почвам, предлагам някакви неща, които не е това, не е това, не е това, не е това, не е това. И финално му кажа, Любе, а бях на ръба да му кажа, ай, не съм аз човека явно за тази случка. И бях, абе Любо, я ми го опиши. Опиши ми го. Нарисувай ми картина. Какво искаш да бъде? И той ми го описа. Вика, искам да е все едно, Господ, вика, се е показал от небето, се е появил от някъде и ти говори. И аз бях, окей, штак. И той каза, е това е, не пипай. Какво беше? Вика, какво направи? Ами викам, всъщност направих
точно обратно на всички неща, които ми казваше до момента да направя. Нали, като Любо ми даваше, казваше ми какъв ревърб да сложа, какъв дилей да сложа, какво да направя. Пре, как докара Господ да говори в ухото му? Еми, просто го направих толкова голямо и без да има явна граница. Защото всички ревърби, реално и всички ефекти, които слагаш, имат... Нали, като отидеш в банята или в което и да помещение, като пляснеш и му чуваш края. Просто го направих на няколко стадия, които да се преливат един в друг, за да не усещаш къде му е края на това цялото нещо. Защото, нали, като гледам към небето и като погледнеш към небето, ти всъщност не му виждаш края. Няма края на декора. Нали, не е хоп. Докато в гората, като отидеш, има край. Смисъл, виждаш там дърветата и е такова. Но, нали... имаше момент на такова изнервене, примерно, което не се случва нещото и правилно с Стефан Вълдобре в последната песен, която работихме, коледната песен, която е много особена песен. Не знам дали сте я слушали, ама ако не сте я слушайте, тя по Коледа. Следващата Коледа ще я слушате, предполагам. Лепило за брада. За брада. Брутална песен. Там отново имахме битки, като Стефан е... ужасен артист, в смисъл той е невероятно добър артист, в смисъл артист, човек, артист, който владее страшно много неща. И там имахме битка, кое да наделява. И аз му казвах, че той трябва да вземе решение, в което трябва да е или да е китарна песен, или да е оркестрационна песен. И той каза, не може ли да е и двете. И викам, трудно, защото и едните заемат страшно много място, и другите заемат страшно много място. И беше така една битка, докато накрая и двамата успяхме, може би, нали, сблъсквайки се и правейки компромиси, едното, разбирайки къде трябва може да се направи компромис, разбирайки той, че тук трябва може би да направи компромис, разбирайки аз, че тук може би трябва да направи някакъв компромис, успяхме да намерим най-работещата такава среда и се получи точно това, което той си представяше. Но беше, имаше битка. Имаше битка. Но ако някой дойде и ми каже и иска да бъде звезда, неговото шоу е. Няма проблем. Аз мога да му помогна той да бъде звезда. По неговия си начин. Ами, моя въпрос е, малко ще те върна назад, но за рап кариерата ти или хип-хоп кариерата ти, тя какво ти даде? Взели ти нещо? Самата емоция? Спомени? Спомени? Да, това е, виж, един период... Всеки минава през един такъв период, в който е всичко знае, всичко може и е, иска да си го вземе на секундата. Мисля, и вие ще минете през този период. На всеки му идва по различен начин. Даде ми една свобода. Мисля, правех наистина каквото си искам в музиката и в рап музиката. Това ми даде, в смисъл, наистина това ми даде. Даде ми много добри приятелства. Всъщност запознаме всъщност рап музиката ме запозна с музиката и ме въведе в музиката. Реално. Реално това ми даде, защото ме срещна с страшно много хора и страшно много музиканти, които ми разшириха такова мирогледа. Интересното е, че бяхме много близки и тогава бяхме много сплотени, сега като че ли не е така, но примерно... Да, окей, имаше разделение, аз говорите за не знам кои години, 96-та, 7-та, 8-та, 9-та, разделението изтока, запада, Мишо Шамара, Спенс, Снайпер, Рекърд, Сгумени глави, не знам си какво, не знам що. Ние на изток бяхме много сплотени и беше редовно Мишо Шамара идва в Бургас и цял, защото има концерт, примерно, и не идва за концерта, ми той идва през деня и целият ден го прекарваме заедно. И е такова, събираме се и просто цял ден прекарваме заедно. Или ние отиваме във Варна или в Шумен и отивайки към Шумен, примерно, минаваме през Варна и забираме половината от Варна, отиваме заедно в Шумен и прекарваме един цял ден в Шумен с тези хора. И всъщност, едно такова приятелство, една такава сплотеност и беше много, много хубаво беше цялото нещо. Наистина беше много хубаво. Какво ми взе, нищо не ми взе. Мисъл, само ми даде. Само ми даде. Наистина, само ми даде. Такова страшни спомени, страшни неща, някакви сцени, някакви големи концерти, някакви... Беше еуфория, рапа беше еуфория. Такова... Интересното беше, че, нали, Мишо Шамара не се понасяше с Sniper Records, а пък аз супер бях близък с Спенс.
и с Танчо и си говорихме и беше такова недоумяване за мен, що се карат, що се сърдят. Такова е на супер странно. Такова... Но това ми даде. Даде ми страшно много приятели, наистина страшно много свобода. Така, наистина свобода. Рап музиката, честно, ми даде свобода, защото беше една така безжанрова и едва ли не беше, че прави каквото искаш, няма ограничения, няма рамки, може правите каквото искате в рап музиката, може да казвате каквото искаш, защото ви сте рапъри. Такова едно... нали, нещото, което е странно всъщност и за рап музиката и продължава да бъде странно е, и аз скоро го открих, е, че един музикант, може да покрие много широк спектър от нужди. Може да свири, може да пее, може да прави неща. Рапърите, голяма част от тях, които нямат музикално образование и не владеят музикален инструмент, не могат да го правят това нещо, не могат да покрият голям спектър, но пък тях не ги интересува. Те са супер смели, спокойни и свободни хора. Което е, ако има начин за комбинация между едното и другото, би било супер. Защото забелязвам, че артистите са малко по-затворени в себе си, малко по не са толкова смели. Примерно, сигурен съм, че някой музикант и някой по-артистично скорен човек не може да каже нещата, дори да ги мисли по същия начин, не може да ги изкаже по начина, по който Ицо Хазарта ги казва. Просто е такова едно вътрешно някакво такова едно странно. Докато рапа може, рапа е такова. Всичко го оправдава с рапа, това е рап музика. Whatever. Това е позволено, може. Ами, мислиш ли, че сега в днешната индустрия, дали в България или в другите страни, има това приятелство между жанровете, между артистите в един жанр, уважението, общия опит и случки, или по-скоро всеки гледа интереса си? Знаеш ли, това е въпрос на израстване, на човешко израстване и на еволюция. Забелязвам, че малките и младите в момента са разделени, а по-зрелите са супер сплутени. Защото, според мен, просто защото са преминали през много неща заедно, дори и отделно, но са го преминали са през различни периоди и оценяват успеха и битките и пътя на всеки един. Но при по-младите има една арогантност. Мисля се, че може би и в световен мащаб това, но за България при по-младите има една арогантност. Такава, аз съм повече от тебе, аз съм повече това, аз съм по-това. Има някаква конкуренция, всъщност конкуренция в вкус. Не може да има, защото става дума за вкус и за потребност. Реално. Защото това е вкус. Едни хора го вълнуват едни неща, други хора ги вълнуват други неща и всеки споделя собствения си опит, собствения си вкус. И нали, на тебе, като ти допадне моя вкус, ти ще харесваш мен, няма да харесваш. Не, че няма да харесваш, ми просто няма да ти допадне вкуса на някой друг. Но в момента в България мога да ти кажа, че е много сплутена общността музикалната, страшно сплутена е. И си споделят и си помагат взаимно. Мога да ти кажа за случаи от моя графа, песента Квартални джентълмени. Бил е зациклял в някакъв момент за текста и просто не е могъл да го довърши. Обадил се на Въл Добрев и Въл Добрев му е помогнал да довърши текста. Често Любо и графа пишат текстове заедно, просто явно имат някаква симбиоза двамата, които много бързо им се получават нещата. Примерно тази песен заедно, не заедно, ми продължението на заедно, с която е със Орлин. Влади ми каза, че са я направили в Любо за 2 часа. Били са заедно и просто дум и се е появила. В момента в България всичко е много сплутено. Наистина е много сплутено. При по-младите и при по-малките е разделено. Такова едно има едно арогантно поведение, но и това ще мине. Няма страшно. Мисля се, че и в света е така. Просто музиката е колективно събитие и мероприятие. Всеки един от вас свири на инструмент, но нито един от вас... В смисъл, ако вие четиримата да свирите на различни инструменти и се съберете, ще може да направите песен. Докато Давчукът свири на барабани, сам песен, малко трудно. Не ли, окей, той ще направи част от песента,
Ама сам песен такова, супер, и ти свириш на цигулка или на китара, на който и да свириш, ще свириш някакви неща, но като се съберете и ще направите песен, и този процес е много ценен, е много сполотяващ, и си мисля, че и нали всеки ще допринесе към песента, не само с уменията си като инструменталист, ми с уменията си като човек и възприятията си, и ще стане много цветно и много богато, и на всички ще ви е интересно и ще ви е по-хул. Та си мисля, че това е момент на озряване, в момент, за който хората осъзнават, че музиката не е индивидуално събитие, а е колективно, и колкото повече хора участват, толкова по-цветно и толкова по-шарено става, и толкова повече на повече хора въздейства. Споделянето е много важно. Стига с това, аз знам, това то си за мен е така, особено 21 век и така. Да, предположение, че всичко го имаш в ръката и в телефона си, всичко е толкова лесно достъпно. И на всичко догоре ние това нещо не го притежаваме. Това, че ти можеш да пишеш текстове, да свириш на пиано, на барабан, на какъвто ще да инструмент, мисля, ти това нещо не го притежаваш, то го има, всички го могат. Всички го могат. Мисля, няма, ти ще ми откраднеш, кое ще откраднеш, до мажора ли ще открадна? Страшно. В смисъл, кое ще ти открадна? 16-тинки, кое ще ти открадна? Че може да стигнеш фа? Окей, аз не мога да стигна фа, но дай да се възползваме от това, че ти можеш да стигнеш фа, пък аз мога да стигна нещо друго и да стане нещо интересно. И хората, осъзнавайки това нещо, са много по-склонни да добавят и да става, да трупат и да става по... Значи, има ли песен, с която се гордеете най-много? Това е много кофти въпрос. Не, знаеш ли, няма една песен, няма една, която да кажа обобщаваща, няма една обобщаваща песен, защото с всяка песен имам някакво постижение лично, всяка песен съм дал, с всяка песен се гордея първо, защото съм дал всичко от себе си, което съм разполагал в този момент, това е. Давам го, то се е получило. Имам приятно песни, които съм открил някакви неща и съм много горд и се гордея от нещата, които съм открил за себе си. Има песни, в които съм горд, че не съм направил нищо, а просто съм присъствал там и всъщност съм имал смелостта да се дистанцирам и да не пипам и да не развалям. Има песни, които съм горд за това, че съм ги направил за 15 минути или за 2 часа. Има песни, които съм горд, че хората страшно много ги харесват. Въобще няма песен така обобщаваща, защото всяка песен е различно предизвикателство. Наистина различно предизвикателство. Допълно песен, в която бих казал, че напоследък може би е такова, наистина съм много щастлив, че съм участвал, е Фалшиви струни на Графа. Това е нещо, което да, в това бих казал, че чисто като развитие на музика и на мои умения, мисля, че това е такова някакво постижение мое си личностно. Няма една песен. Няма. Ето, примерно тая с Вол Добра в песента, страшно много се гордея за това, че най-накрая успяхме да намерим решаването на задача, която примерно 3 дена се мъчихме и наистина беше мъка. И просто в един момент че ли се успокоихме и се дистанцирахме и почнахме да слушаме и видяхме взаимодействията и го направихме. Гордея с песните на Кръмко, защото там предизвикателствата са коренно различни, защото е супер провокативно цялото нещо, особено старите му неща. И там са едни такива едни нюанси, да не се прекрачват граници, пък също време да се прекрачат граници. И е такова пълно гордея са за това, че имах възможността да участвам в песента на Дара Екимова, тази последната и за теб, която е написала за баща, и защото е супер лична песен. Супер лична песен, не знам дали сте слушали, но се гордея за това, че тя ми позволи да присъствам в този процес, в който тя се разкрива толкова лично за баща си, и аз бях, нали, част от това цялото нещо. Затова се гордея с тази песен. Такова беше много честно и много откровенно нещо. Наистина много честно. Такова. Още всяка една песен е някаква такава, някакво откритие и някакво събитие за мен и гордост. Такова, окей, справихме се. Гордея се с една песен на Миро, че я направихме за 3 часа. Побари ми се, каза, примерно в 10 часа сутринта, и каза, в 4 часа трябва да е готова, защото 4 часа трябва да е готова, защото отива някъде. Отиде в там, във времева капсула, която е на Северния полюс,
някаква такава случка. И в 10 часа ми се обади и каза, това е песента, е тая, която в 4 часа трябва да замине за Северния полюс, трябва да е готова. И бях, окей, и седнахме и я направих. И я направихме и стана хубава песен. Аз имам друг въпрос. Сега досетих се. 2 минути и 33 секунди. Добре, набързо я задавам. Така, когато си слушате песни, които сте правили като по-млад, по-стари. Да, да, да. Окей. Има ли песни, на които просто искате да ги стрият изобщо да не съществуват? Че чак толкова са зле? Всички, на които аз съм бил изпълнител, да. Но... Не, това е нелепо, това е абсурд. Но също време пък е, нали, окей, това е период. Няма, честно, много им се радвам. Такова, много им се радвам, като ги слушам, просто много им се радвам откровенно, защото виждам през какъв период съм минал, виждам какво е било и им се забавлявам такова, нали, леко им се пресмивам и такова, но е... Окей, имало е такъв период, имало е такива неща, ставате грешки, или пък е, уй, това супер яко е станало, как съм го направил. Слушах песен, не мога да сетя коя, скоро, може би, която бях правил преди 4-5 години, и тръгнах да я търся, за да отворя сесията, защото беше, това не съм сигурен, че мога да го направя в момента, исках да видя какво съм направил тогава. Беше такова, окей.